Много мразам кога почнем реченицата с аз, ама потенцирам. Че никога од првиот миг не сам имал доверие в работата на смесената комисија. Просто знаел сам, че това нещо нема да успее. И защото и познавам актерите в тая комисија од Защо македонска мислиш страна. така? Защо мислиш така? Ами познавам ги актери, познавам ги историците. Прочел съм им книгите, а знам им професорите, които ги учеле, които са учили и мене некои од нив направили. И нашите, и техни, и вашите, така ли? Не, за нашите говорим. За нашите. Добре, разбрах. Вашите не ги познавам, за нашите говорим. Значи, и знаех, че тие нема да приемат ништо од предложенията за по-добри односи. И што е најважното, мислим, че историците не треба да решават државни въпроси. Народа за това избира премиер, президент, правителство, депутати, парламент. Те треба да си понесат одговорноста за това, за каквото си ги избрали, за какво получават заплати и облаги. И тие треба да си поемат одговорноста в разрешавањето. Това е меѓудржавен спор между Македонија и Българија. Това е и меѓунационален спор за битието на една нација. И за щастие немаме верски въпрос, защото всички сме източно православни, но и там има проблеми. Така че мога да ти кажем, че работата, за това казах, че е добро президентите на двете държави, лидерите, премиерите да пътуват заедно, защото те и така, едните и другите, те и така немат доверие едните към другите. Те по дефолт, да кажем, говорят това, което мислят, че треба да кажат, а не това, което мислят, че истински треба да кажат. Сега да не кажем, че се надлагват себе си, това е било просташтво, но не говорят винаги което мислят. Така, в тия разговори некъде ще се види и ще се почувства истината за отношенията между двете държави и двата народа, да кажем така, условно казвам.